История, за чиято достоверност не може да има и съмнение. Случаят Ариел, Зимбабве. Контакт с нещо не от този свят. Нещо, което няма логично и научно обяснение. Цялата истина, видяна от десетки очевидци. Остани и разбери какво се случи в онази странна и необикновена сутрин. Всичко започва през 1994 година в двора на училището Ариел, намиращо се в Зимбабве. В едно от междучасията на въпросната сутрин всички ученици, около 80 на брой, били изпратени от учителите си на двора, за да починат и поиграят, докато самите учители в това време провеждали своето заседание в сградата на училището. Известно време след началото на междучасието, децата се втурнали в сградата при своите преподаватели, силно развълнувани, пребледняли, а в повечето случаи силно уплашени. Разказите на децата били шокиращи. Те казват, че са станали свидетели на невероятна среща. Първоначално в небето забелязали няколко странни светещи кълба, които постепенно се приближили към училищния двор, след което се приземяват в непосредствена близост до учениците. От върха на единия обект се появява малко човече, което се приближава до шокираните деца. Той е имал големи черни очи и голяма глава. Било облечено изцяло в черно. Децата разказват, че някак странно, без да им говори, човечето започна да им внушава телепатично да не се страхуват, както и да ги накара да си представят катастрофални природни картини. Той им казал отново телепатично, че ако хората не започнат да се грижат и опазват природата, в бъдеще ги чакат всички тези ужасни природни бедствия и катаклизми. Казал им, че технологиите не им помагат, а по-скоро те са причината за много лоши неща и някога те ще го разберат. Внушил им, че трябва да започнат да разпознават верния път и да го следват. След това човечето отново се преместило в странния си апарат и обектите се издигнали бързо в небето. Интересното е, че всички деца описват пришелеца по един и същи начин, а по разказите им за проведения телепатичен контакт става ясно, че на всички от тях са били показани едни и същи природни картини и бедствия, както и едно и също послание. Този случай събужда интереса на много учени, които започват да работят с децата, а през всички тях учениците разказват едно и също нещо, а когато рисуват това, което са видели, рисунките им съвпадат напълно. С тях започва работа и един психиатър от Харвард, известният учен доктор Мак. След множество проведени разговори, изследвания и заключения, известният доктор твърди, че всички деца са психично напълно здрави, както и че наистина се преживели въпросната история. Докторът води дълги разговори и с учителите, които затвърждават тезата за преживения контакт. Според учените, учителите, доктор Мак и всички родители, децата наистина са преживели контакт в онази сутрин. А защо точно на тях се случило, можем само да гадаем. Психолозите смятат, че децата са неспособни да се измислят подобна история, която да се поддържа и разказва от толкова голям брой ученици. Неспособни са и да стимулират всички онези чувства и вълнения, на които са станали свидетели техните учители и родители. Интересен е факта, че след толкова много години порасналите вече деца продължават да поддържат тезата си, да разказват и да твърдят, че всичко онова случило се в малкото училище в Зимбабве е истина и че те наистина са преживели близка среща от трети вид. Разказите им напълно съвпадат, подробностите от контакта също.
За нас остават много въпроси без отговори. Остава и възможността да се замислим дали все още вярваме, че може да сме сами във Вселената. Дали след тази история, една от многото истории, за чиято достоверност почти не може да има съмнение. Трябва да помислим върху факта защо те се свързаха точно с децата и защо им предадоха важното послание. Дали не е защото децата са бъдещето, защото те са чисти и искрени. Важно е да се помисли, да се анализира случаят Ариел, както и много други, и да се замислим наистина, защото нашата планета е нашият живот, а тя е една прашинка от общото цяло, наречено космос. Важно е да осъзнаем, че там някъде има някой и нещо далеч от нашите разумни обяснения и човешки възможности, нещо отвъд науката. Благодаря на всички, които останаха и изгледаха клипа. Ако ви е харесал, може да ударите по един лайк, да се абонирате с камбанка, за да не пропуснете бъдещи клипове. Също така, ако имате някакви идеи за нови видеа, ще се радвам да ги чуя долу в коментарите. А сега, чао и до скоро!